Ние сме Ултрас Видин, намираме се в клуба на Ултрас Видин. Идеята за нашата организация започна 2013 година, като няколко приятели с една обща идея и идеал Левски решихме да направим клуб на Левски в град Видин. Постепенно започнахме да събираме все повече и повече членове и така станахме една организация може би от 40-50 човека. Целта на този клуб и на нас като организация е свързана единствено и само с Левски. Ходим организирано на мачове, посещаваме различни спортни мероприятия, не само футбол, като баскетбол, волейбол и така нататък. Нашите цели като организация са за напред да създадем много спортни благотворителни мероприятия, с които да помогнем нашия град, защото има сериозна липса на мероприятия от този тип. Все повече и повече членове привличаме. Искаме ние като водещи членове на тази организация да възпитаме младите и подрастващите в една среда, която да им подпомогне за тяхното развитие морално и не само морално, във всякакъв един аспект от живота. Както знаем, тази година Левски навърши 100 години и тази вечер във Видин ще се случи нещо доста мащабно за града ни. Ще направим едно страхотно пиро-шоу. Надявам се да бъде оценено от всички и навсякъде. Горди българи сме, потомци на герой велики. Били сме победители, били сме в вериги. Един отбор обичам, всеотдайно, безумно чисто от моето детинство. Юмруците стомана, герена ни е храма, свободни като полет на орела над Балкана. Историята древна пазим завещана от предците, с кръвта от тях пролята, фланелката е свята. Запомни го, кратък е пътя, от Осана до Разпни го. Преживяхме и го, от шипка чувам още онзи славен грохот. Живота ни е кръстоносен поход, нека примера на Кунди да възкръсне. Тежко на тоя, който да петни, името ни дръсне. 100 години славен Левски, бъди турпила на терена, като подвига на Списаревски. Отеква ехото от стадиона чак в космоса. Българио, синовете твои достойни много са. Любим отбор, за теб живота си ще дам. Влизам храбър в битка, в очите с плам. Отеква ехото от стадиона чак в космоса. Българио, синовете твои много са. Любим отбор, живота си ще дам. Влизам храбър в битка, в очите с плам. Митовете, че нашия град е червен, наистина са митове. Града не е червен, града е син и това се знае вече от цяла България, защото ние осъществихме нашата цел. Завързваме взаимоотношения с почти всички водещи фен-клуба в страната, което е само в плюс за нас. И поддържаме цялостната идея на фен-клубата на Левски. Да подкрепяме Левски навсякъде и до край.